смъртта на унгарски граждани от ромски произход. В периода 2008-2009 в Унгария бяха извършени серия от убийства от неонацисти, които специално на днешната дата в Унгария беше убито 5-годишно дете, заедно с неговия баща. За съжаление ставаме свидетели на една надигаща се вълна от краен национализъм в Европа, която се опасявам, че няма да отмине и нашата страна, поради което искам да ви благодаря за това, че днес сте тук, за да покажем, че в България все още гражданското общество го има, все още не е напълно загинало, не е напълно умряло, както на някои хора им се иска. И по улиците на София е недопустимо да се чуват само расистки лозунги и да шестват неонацисти, да шестват хора с расистки, антидемократични възгледи и убеждения. В София, като европейска столица, трябва да има и граждани, които имат правото да покажат, че не разсъждават така. Не споделят тези възгледи и са против омразата, против етническото и религиозното противопоставяне в нашето общество. Знаете, че днес Европа е в криза и малцинствата обикновено са основната жертва или основният виновник за проблемите, които обществата срещат, икономически, социални и други. Нека да не позволяваме малцинствата да бъдат изкупителната жертва на проблемите. Всички имаме тези проблеми, всички се сблъскваме с тях и бих искал само да завърша със следното, че ако в съседните държави, като Гърция, хората излязоха на протести срещу правителствата си, крайно време и в България да бъдат назовани истинските виновници за положението, в което се намираме и да не се търси вината в малцинства. Защото най-лесно е да ритнеш, най-лесно е да удариш този, който е най-слаб и най-уязвим. Този, който няма да ти отвърне, този, който няма да отиде да се оплаче, няма да отиде да търси правосъдие. Нека да не го позволяваме и нека да бъдем съпричастни с процесите, които се случват в целия свят в този момент. Защото протестите в Европа не бяха срещу ромите или срещу малцинствата, те бяха срещу управляващата олигархия. Но явно у нас тази олигархия доста силно успява да отклони общественото внимание и да прехвърли отговорността на ромското малцинство. Ние виждаме до какво води това в една страна като Унгария, където в 2008-2009 има 8 души убити от неонацисти. Аз вярвам, че българското общество е толерантно въпреки всичко, защото ние при всичките тия векове в България не е имало етнически конфликти и религиозни конфликти, каквито е имало в Западна Европа. В България никога не е имало Вартоломеева нощ. В България никога не е имало Холокост. И в времена, в които в Западна Европа са се извършвали ужасни престъпления, България е била страната, в която преследвани хора от Западна Европа са намирали убежище. Визирам специално евреите, които са прогонени от Испания през средновековието. Много от тези хора се установяват именно в българските земи и на Балканите по-конкретно. Затова аз лично вярвам, че
че България не е Унгария. И с това искам да завърша. И отново да ви благодаря за това, че днес сте тук, заедно с нас.